Култът към руския президент Владимир Путин достигна нови измерения. Художникът сладкар Никита Гусев извая статуя от марков шоколад. До сега в света не е правена шоколадова скулптура на светския лидер в този размер. Използвах различни негови емоции и разнообразни снимки, за да се получи по-добре. Защото ако той беше тук, щеше да е много по-лесно. Реалния модел била бы проще, я мог бы подойти, померить и перенести. Изобретателите искали да направят скулптурата на Путин в реален размер. Те установили, че президентът тежи около 70 кг и е висок близо 170 см. Така те направили статуята да тежи 77 кг и да е висока 172 см. Новаторството предизвиква различни емоции сред хората. На президента обаче подобен род възхваления се харесват много. Култът към Путин започва да надминава този на предшествениците му Ленин и Сталин. Организаторите на фестивала смятат, че са поставили рекорд.